Здравейте, колеги! Първо искам да честитя професионалния празник на служителите от Националната агенция за приходите и да пожелая професионални успехи. Инфлацията за първи път обръща тренда и започва леко да се забавя с 1,1 процентни пункта от 18,7% през септември на 17,6% през месец октомври. Очакваното забавяне е в съответствие с макроекономическата прогноза на Министерството на финансите. Това се дължи на спад в цените на енергоносителите, газ, петрол и други, за което правителството целенасочено работеше. А освен това, в резултат на реализирани икономии в разходната част на държавния бюджет за 2022 година, служебното правителство успя да осигури необходимите средства в размер на 142 милиона лева за изплащане и през тази година на коледни добавки за пенсионерите в размер на 70 лева. Благодаря. И аз искам да се присъединя към поздравленията по случай професионалния празник на служителите в Националната агенция за приходите. За нас тяхната работа е особено важна от гледна точка на осигуряване на правилата на икономическата игра от една страна, но по-важното е осигуряване на необходимия ресурс за реализирането на различни социални програми и, разбира се, устойчивостта на държавните финанси. Днес правителството в рамките на своята последователна политика за подкрепа на доходите на населението прие една извънредна мярка и тази мярка беше вече анонсирана, е свързана с осигуряването на допълнителен ресурс за бюджета на държавното обществено осигуряване, с който да се изплатят еднократни допълнителни суми в месец декември за всеки един пенсионер в размер на 70 лева, без значение от размера на пенсията, която получава пенсионерът. Това ще се отрази пряко върху доходите на 2 милиона и 34 хиляди пенсионери. Бих желал да отбележа, че с действията, които са предприети днес, е създадена възможността тези пенсии, тези добавки да бъдат включени към пенсиите и да се изплатят заедно с пенсиите за месец декември, т.е. да стартира тяхното изплащане в началото на месец декември, когато започва графика за пенсиите през декември. Ние сме последователни в усилията си за подкрепа на доходите на населението в България и от тази гледна точка в подкрепа на мерките, които предприехме за увеличаване на размера на целевите помощи за отопление, както и предоставянето на допълнителни ресурси за разширяване на обхвата на лицата, които са подкрепени през този отоплителен сезон за посрещане на разходите си за отопление и с действията, които предприехме за увеличаване на границата на бедността от следващата година с 22 на 100. Съвместно с министърът на финансите ще стартираме разговори с социалните партньори, а именно с национално представителните организации на работодателите и на работниците и служителите по отношение на вижданията им за развитието на минималната работна заплата през 2023 година. Предвиждаме тази среща да я проведем в края на седмицата и за резултатите от нея ще бъдете информирани своевременно. Благодаря.